Третото място за месец май е закичено сален мак червени рози и носи скръбна вест. След кратко и мъчително управление, другарят Михаил Миков напусна председателския пост на БСП. Срамота, другари! Той бе изместен от червената другарка Корнелия Нинова и докато тя приемаше овациите, Миков си мислеше следното. Така с разбито сърце другарят Миков седеше на първия ред, а другарката Нинова се обърна към него с думите. Не ме гледай така, момче, не ме гледай така, че знае какво е в твоята душа. Познавам я тази обида, която изгаряш сега. Знае дръжки! Добре, че беше другаря Станишев, че да се погрижи за обидата на Мишо с това. Когато след пир, полунощен самотен, на зигзаг се връщаш дома. Винени пари през пристъпа страшен. Свари си горчиво кафе. Мерси! И ще ми вземат кафеваргата, този Мишо Миков, нали, идва сутрин, махмурлука го мъчи тежко. Точно ти, батко. Ама точно ти, бе. Черното кафе може и да оправи нещата за Мишо Миков, но червената идея с нищо не се лекува. Да, тя е до живот. Питам, кой ще им даде пари? Кой ще ги издържа? Второто място за май идва благодарение на ДАНС и носи белезници за кмета на Галиче, Ценко Чоков. Кметът с вълчен нрав и лисичи кожи бе задържан за лихварство и рекет и се оправдаваше, че... Може да съм подкраднал в името на любовта. Аз живота изтанцувам, а тангото излежа. Назре! След думите на кмета се включи и жена му. Те е Киро на Кирия, следват подпис и печат. Вместо да си на Кирия, две напред, две назад. Фамилията на Ценко Чоков може и да е назад, но фамилията на братя Галеви е много напред и затова поканиха Чоков да ги последва или... Чоков ще се пренесе в Сен-Тропе или в Бобов дол. Оставаме да реши Темида. Кога? Като силно се надяваме и нея кмета Чоков да не я отнесе под аренда в Галиче. Първото място за май е за 50 годишния юбилей на Камата. Браво! Стоичков събра хиляди фенове за бенефиса си на националния стадион, където показа щедрост. Сълзи и златен гол. Затова не е чудно, че за да го поздравят всички запяха в един глас. Ако бях Христос Стоичков, щях да съм number one. И да ме обичат всички от Италия до Тайван. Ако бях Христос Стоичков, щях да съм феномен за всички в Барселона и за всеки роден фен. Ако бях Христос Стоичков. А на тези, които не го уважиха, Стоичков отговори в типичния си стил. Това отекна чак до Марадона, който по това време също си мислеше. Ако бях Христос Стоичков, щях да съм хубав и висок, щях да изкръща на всички. Е, в случая Марадона по-скоро лун, с което стана на себе си. Затова песента, посветена на един голям, заслужено стана химн на друг по-голям, защото... Честито
на победителя Христо Стоичков! Дори след като укачи бутонките на стената, той продължава да е първи! Ей, на това му се вика роден победител!